Така, това ми е мрежата, която съм се приготвила за балкона. Многото, които не знаят, аз съм на 8 етаж, но всички долу са се покачили мрежи. Но аз, понеже няма да веранда и няма ще ме попаят, ще се опитам поне да го прикача тук така, да покрия дупките, които просто гълъбите или над вратата, където няма да такова. Малко ме е в ужасно състояние балкона, който преди седмица го михме с сина ми, но това е заради гълъбите, които свободно си акат. Сега ще се мушките, ще си го прикача мрежата, където трябва с някакви си гвоздичите и да прикача така, че да е над вратата, за да не може да ми го провали вятъра. Но съм сигурна, че ще го провали и след като всичко привърша, всичко е сигурно, че е направено, ще си сложа тук на цимента от хубавите, където кечат тревички. Ще си сложа столчето, ще си сложа масата, ще си сложа солариумите лампи, забучени в саксията и така направени от мене микрамета, закачени и така. Ще видим доколко ще издържи това красиво чудо, защото тук е ужасно на 8 етаж. Дори когато съм се засяла абсолютно на 10 литра почва пръс доматки ли беше ли пипер, от самия вятър направо ме е вдигнал 10 килограмовата саксия и я видях долу. Но понеже балкона беше до кръста, сега са го повдигнали по-отгоре, защото имаше ремонт. Така, да си направим едно женско кътче. Не, че нямаме просто обикалям 5 стаи, имам в апартамента тук, но нека да направим нещо романтично сега. И това ме е много така хубавичко да си ги бучна на саксиите, когато направя хубаво балкон на терасата. Ще направя едно видео от мен. Много обичам такива неща. И после ще покажа, нали, моето хоби, които картините ми и плетевата ми с качулка, където ме е ръчна изработка.